Отново ти показвам малко по-сложна декорация. Не се опитвай да рисуваш с бързината на видеото. Доста съм забързала процеса, защото се опитвам да се вместя в 1 минута. Затова спирай на пауза и си изпипвай стъпките. Както и друг път съм казвала, рисува се върху матова основа. Типа светъл блед цвят. С много разредена боя рисуваме най-светлият цвят от изображението, което наблюдаваме и прерисуваме. В случая взех тъмно синьо и го разредих много с вода. Части от този цвят ще се виждат и в крайната рисунка. А сега със същия цвят, но не толкова разреден, правим сенчестите и по-наситени места. Преливаме. А сега ще нарисувам няколко листенца. Слагам наситен тъмно-зелен цвят и го преливам под формата на листенце. А сега ще направя най-тъмните участъци върху капинките с много наситено син цвят. С този син цвят влизам и във вътрешната форма на капинките, които са създадени от малки топченца. Стягаме формата и сме готови.